Здравейте, ще ловим риба твистър и сега закъснявам. Върти, върти, върти. Тук рибите са трудни, тати. Тук са ги наболи батковци. На Чичо ти Марто, татко му ги е набол всичките вчера. Гледай, щупи си кепа и продължава с бездръжка. Боби, какво направи? Гледахме пеперуда! Верно ли? Ние... Да, черно! Черно и то! За риби ли сме дошли или... А, на тати Мишо кутията ли я държите? Какво имаш вече в тая кутия? Пеперуда и мърскот! Вие какво ще ловите днеска? Риба! Кой ще падне първи? Елате тука! Неконтролируемите две! Намираме се на един уникален водоем, по-точно три. Ще ловим пастърва, но сме закъснели, защото всички пастърви са набодени. Така че ще е адски трудно дори за нас, какво остава за децата. Общо взето хващаме всичко, което може да хванем. След това ще има игра, която ще може да спечелите очила. Тук сме хвърлили катуна, така че ще е един приятен по-скоро пикник, отколкото риболов, защото малките вече щупиха единия кеп. Сега им остана само един за чупене и обикалят гьола и пляскат, докато ние с Марто се мъчиме да хванем риба. Марто е с детската монстър въдица. Боби ще щупи и другия кеп след малко. Щупен ли е? Ми не знам. Айде, ла. Айде. Дръж въдицата. Аре, бе, тата. Аре, че ще се откачи. Дръж. Леко, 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 леко. Браво. Леко, леко, Криси. Добре, откачи се. Браво. Снимавай, дръж я. Дръж я, браво. Тук ли е? Стой, стой, че щупиш въдица. Дай малко аванс, дай малко аванс. Чакай, кепа. Стой, стой, стой. Стой, стой. Вътре ли е? Да. Хвана я, браво. Видя ли? Да, да, но след да си взема магазина. Не можеме. Не пипай, ще ти забия куката. Остави я. Я виж каква е тлъстичка. Да, да, върнеш ли? Еми, да, трябва да я върнем. Виж каква е тлъстичка малко. Държи, държи кепа, държи. Да, държи, държи. Я ли откачи се в кепа. Браво на тебе, дай пет. Ще я пускаш ли? Да. Набърно да й махнем куката. Тя и се е махнала, тя се откачи в кепа. Оп, браво. Пак ли искаш? Стой сега, стой, не можеш да я хванеш пак. Сега ще ти хванеме друга. Стой. Внимавай, не хвърляй, че тая въдица е скъпа. Да, добре. Не е твоята. Хвърляй въдицата. Айде. Не. Казах ли ти да не тичаш с кепа? Добре. Защо тичаш с кепа? Ай сега я извади. Готово. Дай да те босна и аз си. Не, не искам, не искам. Ева тук. Боби, не така. Не така, Боби. Да, ти плавах една. Абе, така не се лови риба, бе, Борисе. Ти трябва да кепчосваш моите. Пусни я обратно. Тука си я пусни. Абе, Боби, стой мирен, бе. Защо хвана рибка? Истата! Искам така. Две наведнъж. Айде, пускай рибите. Браво, ти я съгласен. Пускай рибите, че ще ни се карат и няма ни пуснат друг път. Айде, излизай от тук. Ето ги там, гигантски. Ей, за малко да се хване. Видя ли? Бейбището клетка. Не, тия няма да ударят. Къде са бейби щуклетите? Чакай да видим. Ще ходиме на лов за бейби щуклет. Стой. Искам какво. Какво искате от мене? Да спиш това ще. Само защо? Еми, Криси искаш да се слага булечки. Ти ми го научи. Добре. Криси, капачката! Какво още хвана? Какъв вид хвана? Я да видя. Щукле, виж щукле. Пак ли щукле? Падна по гъз, бе, дете. Попови лъжички. Ти бе, какво падна? Кога е това, Боби? Ау! Това жили, това жили, това жили. О, не го пипай. Че чакай ми, как да го... Това е чудовище. Как да го вкараме? Къде да го вкараш? В едно ще. Чудовище, лърво. Купи един път и чао, купи един път и чао. Вие сте браконьери, Кристиан, ще паднеш в гьола на края, тата. Чакай, стой, остави, остави. Остави я, че така, че ще умре на сухо. Сега ще... Дръж, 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 дръж. Събирай ги. Ето жабето, избега. Ето го. Покажи го. Това е това, бебе штука. Да, хванах я. Добре, да пуска. Ау, какво си хванал, бе, Боби? Ами не знам, кой съм хванал. Плуваше във водата и я изкарах я на кукетта. Това е някакъв бръмбър. Това е воден бръмбър и хапе много лошо. Да, той
гигант и хапе. Да, е, виж как хапе. Браво на тебе. Е, браво на мен. 100 000 лоза. Айде, хващай си го и го пускай. Внимавай да не, го, да не те ощипе отзад. Има живо отпред уста. Хващай го бързо. Да, може ли ти да го пуснеш? Честно, мога нещо. Пази се да не. Пусни ме, после ще сложи. Да не чакай да сложи другите деща, които се спаднали. Как хванаш тук, лебе? Абе, аз с въдицата не мога го хвана, ти го хвана с... Как го хвана? Еми, просто... Ето го. Леле, браво, как успя да го хванеш? Еми, просто и така го хващам. С ръка ли го хвана? Дай да го сложим при другото. Хващаме штуката, която са взели децата и я пускаме в турбата. И отива в Twitch Fishing Shop. Ето го штуклето. Да се надяваме, че ще оцелее при нас. Отиваме на едно тайно място. Ама с крака ли? С крака отиваме. Идва. Да, има гигантски риби там. Ама ще слушаш и няма да шляпаш скепа. Има планински жаби. Внимавай как прекосяваш реката. Копривата ли те ожарка? Хайде давай преминавай. Внимавай, тук е коприва. Чакай да те пренеса. Стой. Много лошо по тази коприва, нали? Да. Подай ми ръка. Да държи кепа. Давай, дърпай. Дърпай. Много тих, за да видим къде са штуките. Чакай сега. Ето я, ето я, ето я. Гигантска штука. Залегни. Залегни. Стой, видях я. Значи не видя тя. Тук ще ми прегризе, не сме с правилната въдица. Ето я, ето я, излиза, леле, колко е гигантска. Стой, стой, не мърдай, ето я. Ти не е записва, пази се. Бягайте, че това е голяма риба, бягайте. Стой, това е голяма риба. Динозавърска! Да, стой, това е голяма риба. Да, внимавай. 100 000 точки за нас. Внимавай. Леле, на косъм беше. Ей, как не е записвало това. Тък му си мислех, че съм хванал и удара, и таратанци. Айде, дръж я, тати. Чакай. Дръж я, а така. Гугутка. Дръж я тая гугутка. Дръж я. Внимавай да не ми стъпиш на въдицата. Дъчери, ето я гугутката, динозавърска штука. Браво, тати, браво. Добре я кепчоса и топа не се виден. Ти записваш ли я? Стой, мирно. Що бе? Това е време да я пускаме. Чакай, стой да се снимате с Криси, стой. Криси, ела! Айде, върни я. Хайде си, морхи. Е, тя съм аз. Браво. Животното е счупило едната кука. Освен, че се опря, тръгна е там да се завира. Не знам защо не е снимало това. Чудо, тръгна да се завира под моста, не успя да скъса. Малкият кеп на геройски и тук щупи куката. И лекчето го остави без око и му щупи куката. Ще трябва да се превръзва. Кът не слушаш, ще те живат, кът ги фащаш, ще те живат и кът минаваш през копривата. Мина ли ти? Готово. Сега стоиш, ще слушаш. Това е мой. Какво хванахте? Аз хванах още една чек. Дай да я закача за стръв. Баби! Аз ще се объркам и ще я изям, Боби, и ще отворя кутията, на която пише тати Мишо, и ще я изям. Баби! Ами тогава защо ти не я сложим на земята? Какво е хванал, Боби? Я? Какво са това? Как малка штука, бе? Къде по-успе да го хване, Боби, това штукле? Еми, езерото. Няка малка риба. Къде е яката малка риба? Ети. Това са попови лъжички. Я дай да ги видим. Баби, вика. Отивай, сигурно е хванал нещо. Какво е това? Мамочка. Я дай да я видя, дай. Едя. Има ли кръчета? Да има. Стой. Фания. Има и друго. Какво има? Ето още една езер. А я фани това. Не знам, но като се обърне жили. Жили ли? Като се обърне, да. Ако го би без краката жили. Ожили ли те? Два пъти. Вика палче, моля те, вика жили. Боби, истински Тарзан. Тихо сега. Сей, милен, клекни долу. Клекни долу, защото рибите са пред нас. Криси, тате, тая ни ухапа. Плъвна ни. Уху! Боби, ела голяма риба! Ела да вадим рибата, тате. Ето я ела, тука. Ела, внимай да не паднеш тука. Ела. Чакайте, ще паднете диваци. Бутнете, че си мартова водата. Чакай са, ела тук. Ти
Чакай, Боби, чакай, ще падне. Чакай, ще скъса, Боби. Ще скъса. И пусти има ванстрел. Баби! Не, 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 мотай тук, като. И двамата ще ловите, давай. Не, не, чичуварко, дай аз. Чакай, чичиното, ще го изпуснем, това е много голяма риба. Ама не ще го дам, Ивана. Чичуварко. Ще ви взема войците на двамата, спрете на дъга. Боби! Боби! Не контролируваме ми се три. Явиш момента, които да ухапе пак. Е, това ще е тъмнело. Чакай. Трима човека вадат един шаран ли е, това е пастървали. Чакай, табе. Много е силна тази. Много е силна тази риба, знам. Чакай, дай ми я бе! Чакай, Боби, ще скъса, Боби. Не, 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 Боби, чакай ма, как ще ми разкара? Това е на моята хорика. Да, да, да. Пъде го, мах. Да, шамарико. Няма да го шамара. Шамарико. Шамарико. Да, ни да се мари, ти е двамата да мала. Ами! Ами! Чакай, чакай. Ева тук скепа, ева отдолу. Ева, ева да ти кажа откъде да идем, ева. Ние ще им хванеме скепа, те нека дърпа. Айде, дръж. Няма да ни скъса. Няма да дърпа, сигурно няма да ни скъса. Стой, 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 стой! Стой, се намокриш. Чакаш тука. Те ще я докарат. Тя като се извори и тя ще дойде. Криси! Да дърпай я насам към нас, едър! Стой, стой! Давай, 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 давай. Стой, стой! Тя ще извори. Криси, към нас! Давай натам. Давай, давай. Пусни въдицата. Пусни въдицата. Чакай се, внимателно. Спри, спри. Давай надолу. Давай, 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 давай. Бе, Боби, спокойно. Хайде път. Виж тука така хубаво я кепна. Шаран е хвата. Чакай, леко, спокойно. Спокойно да не скъса. Това е много голен шаран. Още малко. Чакай, Боби, стой, стой. Стой, стой. Това шаран е голева. Това се е взел в устата. Да, бе, как се трябва. Още малко. Боби, чакай, че си влезнал във водата сега. Ти знаеш ли как я фанаш? Тук те я фана много грамотно. Чакай, чакай, дигай, чакай. Дигай, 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 дигай. Браво! Дигай. Дърпай, дърпай! Дърпай! Не пипай! Леле, какъв шаран! Огромен шаран, бе, тати. Айде, елате да се снимате с мен. Айде, сега да се снимаш своите риба. Е, как не? Айде, Криси! Нали искаш да хванем голяма риба? Ето най-голямата риба, айде. Добре, Криси, айде, ела, заедно ще се снимаме, ела. Криси! Айде. Тогава готни. Ела, айде. Как стоя? Ела, ето. Айде, ела те се снимаме. Криси, ела. Трябва нещо. Кажи. Бебим с туклето, където е в живардика, а къде, в кое си се ще го слагаме. В един голям найлон и ще го вземем за аквариума за спомен. Не бе, аз искам в нас. Моля те да, моля те. Първо ще говори, първо в магазина, после ще убедиме майка ти за рождения ден да го караме в аквариум. Там другите всички състания ще ги носим вкъщи. Добре. Да, добре, малките изловиха всичките попови лъжички, така че пастървите няма да има какво да ядат и ще са много гладни следващия път. Излизат извън контрол децата. Дайте ми изхванал си бебе с стукле. Я. Бебе с стукле си хванал. Ей, верно, бързо го слагай в шишето, бързо. Верно, бебе Штукле. Бързо, бързо, бързо. Бързо да не умре. Бързо. Докато си гребат попови лъжички, се хващат и Штуклета, и бръмбария, бе. Много им е забавно да децата тука. И е адски готино мястото. За релакс, неукротимите две. Няма как да релаксираме тука на тези хамаци. Така че снимайте се с пастърви. Сезонът е първа започва тук на Гинци. Всеки, който се снима с пастърва и сподели снимката във Facebook страницата Спортен риболов на Гинци, може да участва за очила Лидич. Освен тези очила ще има още доста други награди, така че може да видите. Чакайте да ви ги покажа тези цайси. Тези цайси, ако имате дрехи на Savage Gear с това тъмно-сиво и с това оранжево, ще са ви перфектни за дрехите на Savage Gear и с тая плака. Плаката е наистина уникална и се вижда кристално ясно всичко. Тоги цайсите, за които ще участвате, а те първа ви очакват още доста награди от този гьол. Само се снимайте с пастърви на някои от знамената. Тези ги оставям тук. Не, тези ги... Криси, тези ги... Какво хвана, Боби? Много странно. Дай да го видя. Чакай.
Да не те охапе пак. Това ли? Да. Това някой пастърваджия ще каже какво е. На какво е ларва, обаче пастървите обичат да го похапват. Имаме един мейфлай хванат, бързо да не те ожили. Така, това е от нас. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да споделите, абонирайте се и до скоро. Пишете долу в коментарите, иска да има неукротимите три, защото след този риболов аз съм им казал, че до 10 години няма да ги водим. Ай! Нося риболова в душата, лого Twitch Fishing имам на главата, по реката винаги с въдица в ръката, и с това давам пример на децата. Нося риболова в душата, лого Twitch Fishing имам на главата.